Новите ни дрехи най-после са готови. Добре, почвам сега сериозно. Но преди да ви ги покажа, искам да ви запозная с хората, с които работехме наравно, за да създадем новата колекция на Жара. Добре дошли в първия епизод от поредицата Ние сме Жара. Днес ще видите Танчето. Това е жената, която е с нас още от създаването на този бранд и е ушила всяка една от нашите дрехи. Попитах я въпроси, които интересуват всеки, който си купува дрехи. Ти знаеш, че аз много държа на... Ох, не мога. Ти знаеш... Ох, ще Аз е гледам така малко така иконата. ще станеш Ще като видиш. кривогледа. Ти знаеш, че аз много държа на качествената материя. Според теб наистина ли е толкова важна и защо? Материята е важна, да е приятна на допир, не те изпотява, защото има материи, от които човек може да има алергии. Принципно е хубаво да е памучно. Това не създава дискомфорт. Няма странични миризми. Ето виж сега. Защо някои дрехи изглеждат като нови след години, а други развалят формата и цвета си след няколко изпирания? Защото много неща са важни. Важна е материята, важна е кройката, важно е как ще бъде направена и изработена самата дреха. Зависи, това е съвкупност от много неща. Ще правим клип. Ако аз съм клиент и си купувам дреха онлайн, по какво мога да разбера дали е ушита качествено? Принципно гледайте материите да са памучни, да са стегнати, защото след изпиране губят самата форма. Гледайте тигелите да са прави, да няма дупки, за да си доволна, долу-горе си разгледай покупката преди да си я вземеш. А в следващия епизод ще ви запозная с момичето, което придава характер на всяка една тениска.